води всичките. Добре. Извън така любезностите и формалностите, вие сте тук за да споделите мнение относно вчерашния избор на председател на Държавната агенция за национална сигурност. Благодаря ви за това, че ме поканихте. Какво мога да кажа? Всичко това е много интересно, много изненадващо. Това, което желая да кажа най-напред е, че днес за България няма по-успешно, по-голямо предизвикателство от подобряване на правовата държава, своята правова държава, както и постигнатото в областта на борбата с корупцията и организираната престъпност. Това е в интерес на всеки един български гражданин и в интерес на Европейския съюз. Господин Станишев би ви казал, че да, точно за това те реагират толкова бързо и слагат човек на това място. Très rapidement. Много бързо. Много бързо. Всъщност, ако трябва да говорим за начина, по който е определен председателя, назначен председателя на ДАНС, това е пост от съществено значение и изисква да бъде заета от неоспорима личност, неоспорвана, много компетентен, с много опит, който да е воден от националния интерес, както и от загриженост за обща сигурност, както и сигурността на нейните европейски партньори, евроатлантически партньори, бих казал. Ще ви излъжа, ако кажа, че условията, при които бе назначен председателя на ДАНС, за мен не бяха изненада. Доколкото разбираме, вие имате две забележки. От една страна персонална към личността, която заема позицията, и от друга страна за механизма, по който е станал избора. Правилно ли ви разбирам? Remarque et reproche concernant le mécanisme qui a été suivi pour que cette personne soit désignée. Non, je ne fais pas de reproche. Не упреквам никого в нищо. Вие ме каните и аз ви казвам какво е моето усещане и как в Париж се гледа на тази тема, която е много важна. Тази изненада, свързана с такава неочаквана процедура. Да бъде избран господин... Да. Пуснахме малко видео за покритие на разговора, ама излезе със звук, така че извинявайте. Няма проблем. Qu'on voulait montrer en même temps que vous parliez, mais on a entendu le son également. Donc excusez-moi. Voilà, donc quelles sont mes réactions? Каква е моята? Така реагирам, по този начин. Вярно, че нещата не е минало време, трябва да се разгледат, трябва да се обмислят от моите власти. Може би ще бъде осмислено от всички европейски и евроатлантически партньори на България. На какво ниво сте консултирали това мнение политически? Donc cette opinion politique, vous l'avez consultée à quel niveau? На този стадий нещата са много пресни. Това е моя реакция. Първата реакция. В момента обмислям какво означава всичко това. Не мога да кажа, че това е официална реакция, която е осмислена. Предвиждате ли да осмислите реакцията заедно с колегите си от Европейския съюз, другите посланици, които са в София? Ние постоянно се срещаме, посланиците на страните членки от Европейския съюз, и то много често в присъствието на българските власти, и по тази тема мислим, говорим заедно. Такъв беше случай и вчера. Вчера имало среща с вашите колеги. Vous êtes réunis hier avec vos collègues ambassadeurs. Nous avons tous les jours sur ces sujets, ça a été le cas hier, des conversations, soit Да, проведохме разговори и вчера или по телефона. Nous échangeons même des mails. Дори имейли си обменяме. Браво на вас за тая откритост и бърза комуникация. Имаше ли някой от европейските посланици, който каза браво на господин Станишев, прекрасен избор е направил за шеф на ДАНС? Нямам, не съм запознат, не мисля. Не зная. Вие какво знаете за господин Пеевски? Понеже
Въпреки, че не го нарекохте упрек, вие имате някакво мнение и съображения, да кажем, относно личността. Българските власти са тези, българите са тези, които трябва да се произнесат. Те трябва да решат кой ще бъде председателя на ДАНС. Аз не съм в състояние да съдя. Изразявам реакция, свързана с процедура, която ни изненада. Всички изненада тази процедура. Като човек с международен политически опит, България в момента е в дълга, за съжаление, процедура по това да бъде допусната като част от Шенгенското споразумение. Този избор ще помогне ли или ще попречи? Ще видим, но кандидатурата на България за член на Шенгенското пространство зависи от известен брой критерии и от доверието, което ще бъде установено между България и нейните европейски партньори. И тази тема е част от този въпрос, безспорно е част от този въпрос. C'est pour ça que je vous pose cette question. Защото е очевидно. Ще бъде включена в темата. Трябва да видим какво означава присъединяването на една нова страна членка към Шенгенското пространство. Това означава, че държавите членки от Шенгенското пространство ще гласуват доверие на новоприсъединилия се относно способността му да осигури тази сигурност. Това предполага, че са изпълнени известен брой критерии, но преди всичко доверие. Очертайте още един път, как в началото почнахте това профила. Трябва да бъде според вас безспорна, професионална личност. Vous avez dit qu'il faut que ce soit une personnalité incontestable, professionnelle. Est-ce que vous pouvez reprendre ces réflexions encore une fois? C'est une évidence. Това е очевидно. Постът на председател на ДАНС е изключително чувствителен и това означава личност, която е неоспорвана, на която може да се гласува доверие както в България, така и от страна на европейските и евроатлантическите партньори. Аз не бих могъл да кажа, че назначаването на един или друг човек на този пост е безразличен. Би бил безразличен за европейските партньори на България. Политически пост ли или експертен? Est-ce qu'il s'agit d'un poste politique ou d'un poste d'expert? C'est évidemment un poste d'expert. Ça suppose une Това е експертен пост, предполага много компетентност, много опит, но предполага и доверие. Което означава пък доверие, означава политика. Дали ще има реакция, понеже във Франция управлява левица? Президентът е Оланд или част от европейската левица. Как ще отрази това на господин Станишев като председател на ПЕСИ, като имидж сред левите партии в Европа? Това е хипотетичен въпрос, на който не бих могъл да отговоря. В Париж с много интерес и внимание се разглежда всичко това. Обмисляме този въпрос. Сигурен съм, че във всички столици на страните членки на Европейския съюз се подхожда така, но се води този размисъл. В момента той протича. Добре. Ще ви благодарим много за това участие. Мисля, че с характерния дипломатически език, но все пак стана достатъчно ясно какво мислите. Je vous remercie et je vous remercie de votre invitation. Благодаря ви за това, че ме поканихте.